Това видео го отлагам от изключително много време, защото смятах, че не съм готова. Смятах, че няма да успея да намеря правилните думи, така че да разкажа всичко по перфектния начин и мисля, че нито има перфектно време, нито има перфектен начин. Така че днес съм тук да разкажа историята ми за това как Исус ме спаси, като искам да подчертая, че ще има части от историята, които със сигурност няма да са приятни за слушане. Така че всеки един, който слуша и който гледа това видео, препоръчвам му просто да се подготви психически, защото аз не смятам да спестявам нищо в това видео и ще разкажа нещата така, както реално са, така както аз ги виждам, така както аз ги чувствам, начина по който аз съм ги преживяла и със сигурност в тази история участват очевидно и други хора, но аз искам предварително да подчертая, че аз съм простила на всеки един от тях и искрено се надявам хората, които аз съм наранила, също да са ми простили. Така че тази история не е с цел да по някакъв начин уронвам достоинството на някого или нещо подобно. Тази история е с цел да разкажа какво преживях и как тези преживявания ме доведоха до Исус. И се надявам, че моята история ще послужи на други хора, които преминават през нещо подобно. Честно казано, не знам как да започна. Със сигурност видеото ще е разделено на няколко части. В първата част ще разкажа живота ми преди Исус, а в следващата част ще разкажа живота ми сега с Исус. Ще започна с началото на моя живот. Това, което мога да кажа за себе си като дете, със сигурност бях много щуро дете. Сега като го кажа това, не си представите някакво дяволче, нали, не съм била дяволче, въпреки че със сигурност съм правила много пакости и със сигурност на родителите им ми е било много трудно с мен. Но пък и със сигурност в семейството ми е имало доста проблеми, които са афектирали моето ментално здраве и въобще характера ми и как се изграждам като личност в последствие. Аз като дете излизах така с лоша компания и със сигурност те са ми оказвали някакво влияние на решенията, които взимам и въобще човека, който съм и нещата, които правя. Но пък това, което също мога да кажа е, че не съм била искрено лоша. В сърцето си аз всъщност имах доста любов към хората и може би просто не съм имала възможността да бъда около деца, които оценят истинското приятелство. Някакси аз още от дете бях заобиколена от фалшиви хора и ми се налагаше в последствие да разбирам, че това не е приятелство и със сигурност още от дете съм преживяла така доста отхвърляне от хората, доста лицемерие и загуба на хора, които съм си мислила, че са верни хора, които имам до себе си. Пак казвам, аз излизах с така лоша компания и може би в някакъв етап аз осъзнах, че всичко това, което правим, не е окей, защото аз сега ще оставя някои хора в шок най-вероятно, но аз още от 4-ти клас започнах да пуша цигари. Със сигурност още от деца насякъде из училище са пускали всякакви нецензурни видеа и неща, които едни второкласници не би трябвало да гледат. Така че със сигурност от доста малко съм се сблъскала с греха и аз самата съм го практикувала. Така че началото на моя живот със сигурност е доста така умърсено от хората около мен и това, което съм виждала около мен като пример. В последствие обаче аз наистина
започнах да се чувствам зле от всички тези неща, които правим и със сигурност в този момент от живота ми Бог ми отвори една вратичка да се спра контакта с тези хора, защото аз по принцип съм доста милосърдечна и ми е много трудно да прекратя взаимоотношения с даден човек. И въпреки, че осъзнавах, че ми влияят зле, аз не можех да сложа край на взаимоотношенията си с тях и просто да им кажа, аз не искам повече да съм приятелка с вас. Но Бог ми даде, пак казвам, една отворена вратичка, в която всъщност ние се скарахме с тях заради нещо супер глупаво, нещо, което по принцип изобщо не би трябвало да е изобщо повод за караница, обаче след като се скарахме за това нещо, те никога повече не ме потърсиха. И аз си казах, добре, ако това е приятелството, тогава не искам да съм приятелка с тези хора, ако аз не знача нищо за тях и ако те буквално няма да ми говорят заради едната глупост, нали? Окей. И това, което се случи, е, че аз около 5-ти клас започнах да дружа с аутсайдърчетата в класа. 2 момичета, които ми бяха много близки приятелки и ми бяха много добър пример, между другото, защото, пак казвам, до този момент хората, с които съм излизала, винаги са оказвали лошо влияние върху моя характер. Но в 5-ти клас се запознах с 2 момичета. Те бяха така по-отхвърлени от популярните дечица в училище, но всъщност те наистина ми показаха истинско приятелство и те бяха много ученолюбиви момичета, което за мен беше трудно, защото бях от по-физически активните деца и ми беше много трудно да седна и да уча. Те ми бяха като за пример и вярвам, че наистина с тези момичета изградихме истинско приятелство помежду си, като с една от тях до ден днешен сме изключително близки. Ники, обичам те. По това време се сприятелих и с още една друга групичка момичета, които в последствие също ми станаха изключително близки, също ми показаха какво е да имаш истински приятели до себе си и аз наистина съм ги обичала като сестри, тези момичета. Така че вярвам, че в този етап от живота ми Бог се опитваше да ми покаже какво е истинското приятелство, но за жалост проблемите в семейството ми нарастваха. Имаше много скандали, много агресия и със сигурност това ме рушеше психически и емоционално. И в 6-ти клас аз започнах да се самонаранявам, започнах да слушам депресираща музика и като цяло да се изолирам от останалите и със сигурност това доведе до това да прекратя приятелството си с момичетата, които на този етап ми бяха близки. Те сами започнаха да се отдалечават от мен, защото виждаха, че нещо изключително мрачно се поражда в моето съзнание. Аз в 6-ти клас, аз съм била на 12 години и на 12 години аз разсъждавах така, че живота е черна дупка и искам да си сложа край на живота и имам, даже те до ден днешен са ми тук белезите. Другото ми е изключително некомфортно, когато хората ги видят и си мислят, че съм ги правила примерно скоро. Да ви кажа, не е от сега, нали? Да знаете, че тези белези са ми от 6-ти клас, макар че аз не гледам на тях като нещо лошо, защото те ми припомнят къде съм била и какво съм преживявала тогава. Така че със сигурност в 6-ти клас започна началото, това беше началото на моята тежка депресия и години наред самоубийствени мисли и болка. И бях с изключително черен поглед над живота. Аз виждах как семейството ми се разпада, приятелите ми ме изоставят и за мен света беше едно изключително нещастно място и аз просто търсих смисъл в живота, но не можех да го открия. По същото това време започнах да слушам изключително много метал музика и тук искам да сложа един знак за внимание за хората, които са фенове на метала. Хора, това, което ще кажа, не ви го казвам с цел по някакъв начин да ви упрекна и да ви осъдя или каквото и да е, но метал музиката наистина е дяволска и аз съм виждала как практически тя ме е вкарвала в състояние на агресия, на депресия и просто по изключително негативен начин е влияела на моите помисли, на моето поведение. Така че бих ви съветвала, ако слушате метал, да не го слушате. Наистина, музиката е от изключително значение, макар че това е тема за друг епизод.
Така че продължавам напред, но ще се върна и ще говоря за това, защото наистина музиката има огромен ефект над нашето съзнание и над нашия живот и начина, по който гледаме на света и начина, по който се държим и личностите, които сме. И като казвам това нещо, преминавам в следващия етап от моя живот, в който аз всъщност от метал преминах на кей-поп. И кей-поп музиката обичайно също оказва изключително негативно влияние, защото в Корея има изключително стриктни стандарти за красота. И кей-попа със сигурност пропагандира анорексията. И в този етап от живота ми аз спрях да се храня. Спях по 17 часа на ден. И наистина бях станала... Няма да казвам килограми, но със сигурност не бях физически здрава. И отделно от това, нали, бях в депресия, отделно от това се чувствах самотна. Другото нещо, което кей-попа пропагандира е хомосексуалността, така че на този етап от живота ми аз бях и много объркана относно моята сексуалност и това, което много хора не знаят за мен, е, че аз бях бисексуална, аз изпитвах атракция към жени и де-факто първият ми сексуален контакт не е с мъж. Шок, изненада, но е факт. И вярвам, че много млади хора на тази възраст изпадат в объркване и обществото около нас ни кара да си мислим, че сексуалността е нещо, с което просто да експериментираш, но аз съм тук да ви кажа, че това не е така. И Бог ни е създал по един определен начин, по един определен дизайн. И то е перфектният дизайн за любов, за връзка, за семейство и за брак. Така че това нещо не го споделям с цел да осъдя някого, защото аз вярвам, че ние всички имаме грехове, ние всички сме объркани и Исус е този, който ни носи истината, Исус е този, който ни носи светлината и ни помага да се превърнем в това, което Той ни е създал да бъдем, защото това, което Бог ни е създал да бъдем, това е нашата най-добра версия. И когато ние решаваме да вървим извън волята на Бог, ние винаги ще достигнем до саморазрушение. Това, което се случи с мен по-нататък в живота ми е... Аз влязох в гимназия и тогава за пръв път се влюбих в едно момче, което не живееше в моя град. Ние с него имахме онлайн връзка, която между впрочем изключително бързо приключи, но тъй като аз на този етап от живота ми се чувствах изключително изолирана и неразбрана от хората, той беше първият човек, от когото аз почувствах някакъв вид разбиране, изключително бързо се привързах към него и следователно, когато се разделихме, това беше изключително тежка раздяла за мен, нали, първата раздяла някога и това нещо ме афектира за много дълго време. Аз около 4 години бях в тежки депресии, защото с това момче връзката ни беше постоянно on and off, в смисъл такъв, че уж се разделяме, след някакви месеци той ми пише, казва ми, че примерно има чувства към мене, в последствие пак се отдалечава и беше една разигравка с моята психика и с моите емоции. В някакъв етап аз вече започнах да осъзнавам, че това е нарцисизъм и че това е проява на психологическа манипулация и започнах да се интересувам от психология. А когато човек започне да се интересува от психология, обичайно достига и до философия. И тъй като ние учихме философия в училище, на мен ми стана супер интересно да уча за човешките личности. Беше ми интересно и аз самата да разбера защо съм такава каквато съм, защо хората са такива каквито са и общо взето има ли смисъл този живот. И когато започнах да уча философия, в последствие осъзнах, че наистина Вселената е създадена по толкова комплексен начин, че няма как да няма Творец. Няма как да няма божество над нас и по-висша сила. И това беше момента, в който аз осъзнах, че има Господ, но все още не можех да дефинирам какво точно е Господ и кой е Той. И отново имах всичките тези въпроси, но лека по лека, когато започнеш да навлизаш в духовността, за жалост, това, което се случва при повечето хора е, че те тръгват от грешната страна на духовността, тъй като повечето хора са с някаква травма или с някакво лошо впечатление относно религиите и си казват, нали, те религията са с цел контрол, те са с цел да нали, всичките са шарлатани, всичките са мошенници и обичайно хората не се доверяват на църквата, хората се доверяват на всякакви други духовни практики, но не и на това.
това, което аз намерих като духовни практики, бяха едни неща, които са по принцип изключително опасни и аз ще направя епизод за това. Ще говоря за това какво съм преживяла от тези практики. Пак казвам, тъй като аз все още не можех да дефинирам какво точно е Бог и си казах, може би ние сами по себе си сме някакви божества, може би ние съдържаме силата вътре в себе си и започнах да се занимавам с тарокарти, манифестации, астрология, всякакъв такъв тип науки, които в последствие видях, че са демонични, че няма нищо свято в тези практики и че те са само и единствено с цел лична изгода, но тъй като те не са от Бог, а ако не е от Бог, то вие сами може да се досетите от кого е. Истината е, че, както и в Библията пише, дявола идва като светъл ангел и дявола никога няма да дойде с рогата и да ти каже: хей, аз съм този, който стои за тези неща, които правиш. Хората не осъзнават, че това буквално е вещерство. Ти да държиш кристали в ръцете си и да повтаряш: той ме обича, или аз ще бъда финансово успешна, аз ще срещна истинската любов и така нататък. Това са си точно заклинания. Така че наистина е изключително тъжно, че младежта се насочва към това и аз като човек, който е минал през тези духовни практики, искам да ви предупредя, че това наистина не е от Бог. И това наистина не е добро за вас и това са изключително опасни неща и вие предоставяте вашите желания на демони. По същия начин, тъй като аз все още не бях преживяла това момче, в което се влюбих в гимназията, реших да започна и аз да правя разни такива заклинания, които аз на този етап не съм осъзнавала, че са такива, но със сигурност изключително много таро гледания гледах, изключително много се интересувах от астрология, от всякакви такива неща и се опитвах един вид да манифестирам този човек в живота си и да го върна обратно при мене и да го накарам един вид той да ме обича. И това реално се случи. В смисъл, той наистина се върна в живота ми и това момче не ми беше лоялно и връзката ни беше една непрестанна токсичност. Аз си изгубих девствеността с това момче и в последствие изключително много съжалявах. И това е нещо, за което искам да предупредя момичетата. Пазете се, защото наистина секса е нещо съкровено и не за то си за оня. И наистина единственият, който заслужава да познава тази част от вас, е човека, който е готов да прекара живота си с вас. Така че аз наистина бих съветвала момичетата да се пазят до брака, защото наистина отвратително е това да дадеш частичка от себе си на човек, който в последствие ще напусне живота ти и на теб ще се налага да го преживяваш и да бъдеш с друг човек. Така че със сигурност тази токсична връзка много ми промени погледа над любовта и тъй като това момче ме изостави, аз започнах да разсъждавам така, че няма истинска любов и общо взето от тук нататък аз ще стана безсърдечна и повече няма да обичам. Но в същата година аз започнах да формирам приятелство с една моя съученичка, която аз не знаех, че е вярваща, но в последствие се заговорихме за вярата и така нататък. Аз си казах, че вярвам в Бог, но не съм религиозна и като цяло аз на този етап даже не харесвах религиозни хора, но когато тя ме закара на църква, това беше момента, в който аз влязох и усетих нещо, което никога до момента в живота си не бях усещала. Бях изпълнена с един мир и една радост и една светлина и една святост. Буквално не бях усещала такова нещо до този момент в живота ми. До такава степен ме връхлетя това чувство, че аз започнах да плача от щастие. Сама не можех да си обясня защо плача, но просто бях изпълнена с радост и беше нещо, което наистина не мога да побера в думи, но това беше момента, в който аз осъзнах, че ако има Господ, този Господ е там. И този Господ е Исус Христос, а не който и да е друг Господ, в който съм вярвала. И започнах да ходя на младежки събирания, започнах да се социализирам с християни и всъщност видях колко много общи принципи ние имаме, защото ако трябва да бъда честна, дори преди да вярвам в Господ,
Имаше много неща, които аз намирах за потресаващи просто. Никога не съм била от хората, които са ходили по дискотеки, които са обичали да се напиват или да спят безразборно, или да вършат грехове, които хората в днешно време намират за забавни и начин да разпуснат, но аз никога не съм им се наслаждавала и съм ги считала за нещо изключително мизерно и просто не осъждам хората, които го правят, защото аз знам, че това са хора, които все още са изгубени и хора, които не познават Христовата любов, не познават това колко Господ ги обича и как може Той да запълни всяка една дупка вътре в тях и не им се налага да ходят и да правят такива глупости. Но това в последствие предполагам хората го осъзнават. Но аз бях от тези хора, аз имах други грехове, аз бях изключително агресивна, изключително осъдителна към хората, тъй като на мен ми се е прилагала много критика, още от ранна детска възраст и със сигурност бях егоистична, имах проблем с това да бъда просто търпелива към хората и със сигурност съм била с изключително остър език и с думите си съм наранявала много хора. Така че не мога да кажа за себе си, нали, нищо хубаво. Не мога да кажа за себе си нищо хубаво. Всяко едно хубаво нещо вътре в мен, то е благодарение на Христос. Така че, слава на Бог. Но да, на този етап от живота ми аз наистина доста лесно се сприятелих с тези християни, защото аз наистина се чувствах у дома. Аз си казах, това са моите хора. Те не обичат тази мизерия, която света обича. Те са си просто нормални хора и не им се налага да се грешават, за да се чувстват щастливи и за да им е забавно. И аз това нещо го счетах за изключително възхитително. Това човек да не му се налага да върши нещо лошо, за да се забавлява. Това е прекрасно качество. И така, аз съм с много добри впечатления за тези хора. Въпросът е, че на този етап може би подхода на младежкия лидер не беше много така адекватен. Не знам точно как да го кажа, без да искам да прозвучи грешно, защото този човек този човек, който беше поставен като младежки лидер, той все още се изграждаше като Божий мъж и все още беше в етап от живота си, в който се променяше, защото той също беше дошъл от света и със сигурност, може би без дори да осъзнава, по някакъв начин ме е отблъснал и наранил и аз спрях да ходя на църква и си казах, няма значение дали ходя, мен връзката ми с Бог ще си остане, аз ще си я поддържам, пълна лъжа е това. В момента, в който ти се отделиш от църквата, ти се отделяш буквално от Божията защита, защото ти оставаш сам. А когато си сам, ти си много по-лесна мишена за дявола, много по-лесно той ще манипулира, много по-лесно ще те завърти в някакви лъжи. И той така и стана. Дори има такова слово в Библията, че когато ти познаеш истината за Христос, обаче не я приемеш, твоето последно състояние става по-лошо от първото ти. И де-факто с мен точно така се случи. Когато аз спрях да ходя на църква, станах много по-лоша версия на себе си, отколкото преди да започна да ходя на църква. Защото когато спрях да ходя на църква, ти вече ставаш, пак казвам, мишена на дявола и той няма да те остави. Той ще направи всичко възможно ти да се върнеш обратно в кълта ти, в греховете ти и изобщо по такъв начин да те отдели от Бог, че ти изобщо да не можеш да се върнеш, което пак казвам, то е лъжа и то е невъзможно. Господ винаги ще приеме, какъвто и да си. Колкото и да си окалян, какъвто и да си, Господ винаги ще приеме. Любовта на Господ е толкова милостива. Никога Господ няма да си затвори нито сърцето, нито ръцете към тебе, независимо колко грешен си. И нека аз да бъда пример за всички вас, че аз върших толкова много грехове, които даже не съм осъзнавала, че са грехове, но със сигурност аз имах изключително много лоши навици, лоши помисли, лоши решения, лоши постъпки и въпреки това Господ не се отвърна от мене. И това, което се случи с моя живот е, когато аз спрях да ходя на църква, аз наистина започнах да разсъждавам много по-зле от преди и тъй като аз все още бях с този начин на мислене, че няма истинска любов, аз започнах да си правя планове, че занапред
аз ще използвам момчетата, аз повече никога няма да се посветя на някого, никога няма да дам сърцето си на някого. И това беше момента, в който аз срещнах моята детска любов, който на този етап от живота си всъщност беше доста опасен човек, но аз това исках. Аз реално това исках. Аз исках едни повърхностни отношения, колкото и в момента да не ви изглежда реалистично, колкото и да не ви изглеждам на такъв човек, и аз реално не съм. Това не е момичето, което аз съм. Аз винаги съм била момиче, което цени лоялността, но на този етап от живота си аз исках да направя всичко възможно, за да избягам от човека, който реално съм. Защото единственото, което получих, е болка. Когато бях себе си, хората ме нараняваха, хората ме критикуваха и аз исках да избягам от себе си и да бъда човек, който не съм, защото си мислех, че това е начинът, по който аз ще преживея моята мъка. Но слава на Бог, че Господ ме срещна в мъката ми и че Господ ме спаси. Защото сега по-нататък в историята ще разберете как всъщност тези мои лоши решения доведаха до моето спасение. С това момче влязохме във връзка, като нашата връзка отново започна базирана на страст и естествено всяко едно нещо, което започне с грях, ти трябва да продължиш да се грешаваш, за да го поддържаш. Въпросът е, че в един етап от връзката ни Бог ме призова обратно. Бог ме повика обратно и аз отново изпитах желание да започна да ходя на църква и даже си купих Библия. И започнах да чета Библията и бях толкова удовлетворена и толкова щастлива и си казах, това е. Повече дявол не може да ме пипа. Аз си взех си първата си Библия в живота, вече ще разбера истината за Господ и няма какво повече да ми направи. И това беше изключително иронично, защото буквално 20 дена по-късно аз преживях едно от най-травмиращите неща в моя живот, което се надявам да успея да разкажа по начин, по който да не дистърбна хората, които го слушат. В момента забравих думата на български как е, но надявам се по някакъв начин да не потисна хората, които го слушат това нещо, но това е история, която аз искам да разкажа, защото тя е една част от моето свидетелство за Господ. Ситуацията беше следната. Както казах, ние с това момче вече от няколко месеца бяхме заедно, но той учеше в друг град и аз всяка седмица ходих да го виждам. И един път ние планирахме да се разходим извън градско. Решихме да отидем в едно селце близо до града, в който той учеше. И решихме да си направим разходка там, но когато паркирахме колата си в едно поле, стана така, че една кола спря зад нас и ни блокира. И оттам излязаха няколко мъже, които де-факто ни нападнаха, но тъй като ние бяхме на задните седалки и нямахме абсолютно нищо, до което да се добараме. Телефоните ни бяха отпреде, всичко от целия ни багаж беше отпреде и те бяха няколко тези мъже, като един от тях де-факто той се опита да ме придърпа и да ме един вид вземе, но аз успях да се откъсна и да се скрия в тогавашния ми приятел. И това, което се случи, беше, че тези мъже реално те ни нападнаха и не само, че ни искаха парите, те искаха да ме изнасилят. И в този момент аз не мога да побера в думи страха и ужаса, който изпитах. Защото в този момент аз просто приех, че съм мъртва. Нямаше абсолютно никакъв изход от тази ситуация, защото, пак казвам, те ни бяха блокирали пътя, не можехме да се обадим на 112, същевременно те са много повече от нас. Аз знам, че ако те посегнат към мене, приятеля ми ще скочи да се бие, обаче те са повече. И най-вероятно щяха да го пребият, щяха да ме изнасилят и да ми фърлят тялото някъде. Така си представях нещата аз. Съжалявам наистина за това колко потискащо е това, което казвам, но това е действителността. Аз бях в ситуация, в която нямаше абсолютно никакъв изход и аз бях приела, че съм изнасилена, убита и хвърлена някъде в някоя канавка и си мислих дали изобщо родителите ми ще намерят тялото ми и ако го намерят, какво ще е останало от мен. Буквално в този момент аз бях приела, че моят живот е приключил.
Аз дори си бях казала, че няма смисъл да се моля на Господ, защото то вече е късно. Обаче това е абсолютна лъжа, защото секундата, в която аз затворих очи и започнах да се моля на Господ, тези хора побягнаха от нас с 300. Буквално се едно нещо ги прогони и ги изтласка от нас. Аз в началото даже бях в дереализация и си мислих, че те бягат обратно до колата да вземат някакви оръжия и да почнат да ни разстрелват вече и да ни убиват. Не знам, в моята глава аз не можех да приема, че те са си тръгнали. Много време ми отне да осъзная, че аз реално няма да умра вече и че наистина съм спасена и просто няма човек на тая земя, който да ми каже, че Господ не съществува, защото аз знам, че в ситуацията, в която се намирах, нямаше изход. И секундата, в която аз се помолих, тея хора не оставиха на мира и аз успях да избягам и съм жива. И съм жива тук сред вас. И го казвам това нещо. И се надявам да ви даде кураж, че никога не сте сами и че няма нищо невъзможно за Господ. Нищо. Нищо. Дори да си мислиш, че това е края, дори да си мислиш, че няма изход, в каквато и ситуация да се намираш, няма нищо невъзможно за Бог. И Бог не обича толкова много, че дори когато бяхме грешни, Христос умря за нас. На този етап от живота ми аз живеех в грях. Аз не заслужавах Господ да ме спаси. Обаче Той го направи от любов и от милост. Това е характера на Господ. Със сигурност ми отне изключително много време да се възстановя от това, което ми се случи, но със сигурност мога да отдам слава на Господ за това, че Той в този етап от живота ми показа изключително много милост и някак си благослови живота ми, защото последваха месеци на мир, на радост, на щастливи моменти и човека, с когото бях на този етап, ние заживяхме заедно. Естествено, обаче аз тогава не съм знаела, че това е грях, не съм знаела, че отново влизам в някакви токови. Та нашата връзка се задълбочи, естествено, но имахме доста неща в живота ни, които трябваше да очистим. И след това, което преживяхме, аз наистина исках да се посветя на Бог. Аз просто си казах: Господи, аз повече няма да бягам от Тебе, няма да се крия от Тебе, няма да живея така, както аз искам. Ти достатъчно пъти ме спаси, достатъчно пъти ме изкара от кълта и ти заслужаваш аз да живея за Тебе. И интересното е, че точно няколко месеца след като се случи това, от нашата църква бяха организирали водно кръщение и аз реших да взема водно кръщение, наистина да посветя живота си на Бог. Въпросът е, че след това също последваха турбуленции. Винаги, когато аз направих крачка към Бог, дявола идваше след мене и ме атакуваше и буквално ме накара да преживея най-кошмарните неща. Защото има едно нещо при дявола, е, че той винаги атакува или с страх, или с изкушение. И тъй като аз по природа съм със силна воля, мен много трудно би ме изкушил да падна в някакъв грях и той го знае това и точно затова преживяваше, точно затова ми причиняваше ситуации, които буквално да са моите кошмари, които оживяват. Минах през такива ужаси, които аз дори не съм си представила, че могат да бъдат реалност. И най-тъжното е, че той ме атакува с човека, който значеше всичко за мен. Това момче, с което бяхме заедно, той не искаше да се посвети на Бог до такова ниво, каквото аз исках. И дявола използваше това момче да ме наранява и да ме дърпа от Бог, да ме дърпа към греха, да ме дърпа към болка. И просто аз наистина съм му простила на този човек и вярвам, че той също беше изключително наранен. Но не мога и да кажа, че нещата, които преживях, съм ги преживяла лесно. Даже бих казала, че до ден днешен нещата, които преживях, са един белег върху моето сърце и са ми нанесли изключително тежки травми, защото момента, в който ние се покръстихме, момента, в който аз реших, че искам да предам живота си на Бог, това беше момента, в който
дявола направи всичко възможно да ме върне обратно към човека, който бях. Към човека, който реално не съм. Човека, който Бог не ме е създал да бъда. И със сигурност аз нараних това момче, той ме нарани и беше наистина един огромен хаос нашата връзка. И то се личеше, че тя не може да продължава. И аз обаче не можех да си представя живот без него и продължавах да упорствам, да се опитвам да го задържа този човек, докато не дойде един момент, в който аз започнах да получавам аритмия, не можех да спя въобще. Беше някакъв филм на ужасите, наистина филм на ужасите, беше непрестанно хаос, непрестанно караници. И в един момент ситуацията толкова ескалира, че нещата опряха буквално до живот и смърт. Това момче ме постави в изключително опасна ситуация, където той буквално щеше да умре пред мен. И аз не мога да побера в думи колко травмиращо е това нещо, ти да си обичал някого с целия си живот и да видиш как ти можеш буквално да го загубиш пред тебе да умре. Това нещо ме преследва до ден днешен и със сигурност нещата, които преживях, ме унищожиха до едно ниво, където аз не съм си мислила, че мога да бъда унищожена. И с това момче наистина не се наложи да се разделим, въпреки че, пак казвам, аз до последно упорствах, но той беше този, който сложи край на връзката ни и вярвам, че това беше добро решение, защото наистина нещата, които преживяхме, аз самата бих казала, че все още не съм изцелена от тях и със сигурност ще имам нужда от много време да се възстановя от всичко това, което ми се случи, въпреки че през последната една година аз наистина се старая да не ми личи. Старая се, когато съм сред хора, да я слагам усмивката, нали, на лицето, но истината е, че дълбоко в себе си аз все още скърбя и все още съм травмирана от всичко, което ми се случи. Факта, че аз в рамките на няколко месеца щях да бъда изнасилена и на 19 години ми се наложи да хода по съдилищата, същевременно човека, който аз обичах повече от всичко, щеше да умре пред мен и накрая и ме изостави и ми се наложи да преживявам една от най-тежките раздяли, защото, пак казвам, това беше моята детска любов. Това нещо абсолютно ме съсипа и аз наистина не знаех къде се намирам от мъка. Имало дни, в които аз съм страдала толкова силно, че съм си мислила, че просто сърцето ми ще се пръсне от мъка и ще умра на леглото, но ироничното е, че след това съм излизала от вкъщи и съм се правила все едно нищо не се е случило, защото аз не съм искала да притеснявам близките ми и същевременно ми е било много трудно да споделям за мъката, която преживявам, защото си мислих, че няма да получа адекватното разбиране. Аз съм свикнала хората да ме критикуват и когато споделя страданието, което преживявам, обичайно хората се опитват да ме надъхат и аз знам, че те го правят с добри намерения, но понякога човек има нужда от това да проявиш състрадание към него, от това да бъдеш нежен към него, да бъдеш съпричастен към емоциите му, към болката, която той се преживява, защото много често хората правят тази грешка да гледат повърхностно на мъката на някого и да се опитват да го насилват, той да се изправи, да бъде силен, да бъде такъв и такъв и такъв. И всички тези очаквания, които хората са поставили върху мен, изключително много са ме рушали в живота и са ме карали да искам да сложа край на живота си, защото хората са ме карали да се чувствам сякаш съм твърде това, твърде онова, твърде... Никога не съм била достатъчна, същевременно винаги съм била в повече и се радвам, че срещнах Исус, защото Божията любов няма нищо общо с любовта, която хората ти показват. Господ не иска нищо от тебе. Господ те обича, независимо какъв си, независимо какво правиш. Нищо не е способно да те раздели от любовта, която Господ има към тебе. Господ самия е любов. И ако аз съм получавала определено порицание или липса на състрадателност от хората, то аз знам, че Господ не се е отнасял така с мен. И когато аз съм страдала, Господ е страдал заедно с мен. И това е причината да смея да кажа, че живота ми се е подобрил. Аз самата се подобрих като човек и вярвам, че хората около мен също забелязват колко много Бог ме е променил, защото аз бях наистина изключително
съкрушено, мрачно същество и имах изключително много зло в себе си. Живеех в грях. А в момента смея да кажа, че Господ ме е освободил от греха, в който аз бях окована. И смея да кажа, че наистина Господ ме е променил към по-добро. Така че към всички хора, които ми казват, че съм твърде вярваща и че съм влязла в секта, това са хората, които не са знаели какъв човек бях преди и какъв човек съм сега и колко Господ ми е помогнал. Така че аз бих съветвала всеки един човек, особено тези, които преминават през някаква скръб, да се обърнат към Господ. Защото в Библията пише, че Господ е близо до хората с съкрушено сърце и съкрушен дух. И Господ ги спасява. Така че това е свидетелството, което аз мога да дам за себе си. Със сигурност на този етап от живота ми не съм на 100% изцелена. Със сигурност все още се чувствам изолирана понякога, защото дори християните ме осъждат, без да осъзнават. Със сигурност хората винаги имат някакви очаквания към нас. Господ не е такъв. Много хора бъркат характера на Господ и аз самата съм намирала изключително огромна трудност да повярвам в Божията любов, да повярвам, че Господ не е някакъв чичко на небесата, който седи и те упреква, че това не го правиш като хората или не си достатъчно такъв и не си достатъчно такъв. Не, Господ е създаващо сърце. Във всяко едно нещо, което Той прави, Той дава, Той никога не изисква. И на мен ми беше изключително трудно да разбера, че Бог ме обича по такъв начин, защото любовта, която съм виждала от хората, е нямала нищо общо с това. Хората винаги те обичат по начин, по който да вземат нещо от тебе. И същевременно мъжките образи, които аз съм имала в живота си, винаги са били такива, които да ме наранят, травмират, изоставят и така нататък. И тъй като смея да кажа, че моя баща не е бил емоционално уязвим и някакси не ми е давал емоционалната подкрепа, от която аз имам нужда, следователно, моята представа за Господ като баща беше изкривена. Аз си мислех, че Господ е такъв баща, какъвто моя баща е. А истината е, че това изобщо не е така. И ако, примерно, когато аз съм страдала, моя баща ми е казвал: стегни се, бъди силна, то Господ не се е отнасял по този начин с мен. Господ е изключително милосърден и изключително нежен. В Словото пише, че Господ е кротък и смирен по дух. Той никога няма да тръгне да те опреква или да се опитва да те по някакъв начин порицава, да те насилва. Господ вижда мъката ти и Той е търпелив. Господ е изключително дълго търпелив и Той знае на всеки човек колко време му отнема да се изправи, да се възстанови, да поеме по даден път или да вземе дадено решение. Господ никога не ни пришпорва. И искам да ви насърча с това, че ако вие се чувствате самотни, ако се чувствате, че преминавате през нещо тежко, винаги може да се обърнете към Бог, защото Бог ви обича изключително много, по начини, по които дори не може да си представите. Защото света ни кара да си мислим, че няма любов. Света ни кара да си мислим, че любовта е нещо, което боли. Истината е, че любовта дава, любовта лекува, любовта насърчава, любовта е милостива, любовта е дълго търпелива и е милостива, любовта не завижда, любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобразничи, не търси своето, не се раздразнява лесно, не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко се надява, всичко търпи. Любовта никога не се проваля. Бог е любов. И Бог не може никога да спре да ви обича. Много хора се чудят защо спрях да снимам и може би си мислят, че аз съм се отказала от призванието си да благовествам и да говоря за Исус, но не е така. Просто Бог ме поведе да замълча за кратко, защото имах нужда да изградя себе си във вяра, имах нужда да премина през определени неща и със сигурност все още съм в процес на лечение и може би още известно време ще мълча, нямам представа кога точно ще се почувствам възстановена от всичко, което ми се случи и готова да говоря и да воювам и да карам младите хора да се събуждат, пък и каквито и да е хора, няма значение на каква възраст са, по принцип да карам хората да се събуждат и да виждат колко демонизиран е нашия свят.
Със сигурност този подкаст е нещо, което Бог е поставил в сърцето ми и аз няма да се откажа толкова лесно, колкото и на някой от вас да ви се иска. Аз ще продължавам да говоря за Христос, но на този етап от живота си имам нужда от почивка, защото това, което много от вас не знаят, е, че когато ти излезеш на бойното поле и започнеш по дадени платформи да говориш за Христос, идват изключително много духовни атаки върху тебе, защото ти започваш да изобличаваш това, което дявола гради в този свят, всички лъжи, които той гради. И когато ти ги разрушаваш, когато ти ги изобличаваш, ти ставаш мишена на дявола и точно заради това съм получавала доста тежки атаки. Истината е, че в момента аз все още се възстановявам от нещата, които ми се случиха преди. И със сигурност през тази година аз се опитах да дам макса на себе си, макса на вярата си, включително започнах и този подкаст, но в последствие осъзнах, че аз все още не съм готова и имам нужда от още време да се изцеля и когато се чувствам готова, аз ще се завърна отново. Така че се надявам 2025 година да е годината, в която аз наистина да събера сили, наистина да смея да заявя, че Господ ме е изцелил напълно, съвършенно и да мога да се върна отново и да воювам отново за Господ, защото въпреки всичкото страдание, през което минах, аз няма да спра да говоря за Господ, защото Той е причината аз да видя истинска свобода в живота си, да видя истинска светлина, истинска радост, истински мир. И това е нещо безценно. Това е нещо, което този свят не може да ти даде. Обичам ви, хора, и се надявам моята история да ви е послужила като окуражение. И не забравяйте, че най-много от всички хора и от всичко на този свят, най-много ви обича Бог. Така че не дейте да подценявате Неговата любов. И не дейте да се отдалечавате от Господ, защото Той иска най-доброто за вас. И нека аз да бъда вашия пример, че дори един човек, който е бил в мрака и в кълта, може да бъде спасен и да гледа на живота с надежда.